Григор Димитров срещу Даниил Медведев. Сблъсък, който ще определи единия финалист на US Open. Полуфиналът е исторически за двамата, тъй като досега Димитров и Медведев не се бяха класирали за тази фаза в Нью-Йорк. Очакванията към българина са големи. Успех на полуфинала очаква и президентът на тенис клуб Хасково Йордан Йорданов. Труден матч, действително. Надявам се, че в крайна сметка усмивките са в нашата страна. Йорданов не пропуска мачовете на Гришо, независимо по кое време и в коя част на света се играят. Времето е неподходящо, но така или иначе цяла България не спи, така че кога е времето не е важно, ние няма да спим, ще го гледаме. Мисля, че всички видяха, че това е едно действително добро завръщане. Не до край, но един ден и това ще стане. Успех на своя съгражданин пожела и Адриано Дженев, който днес печели титлата на държавния турнир в Хасково. Очакваме равностоен матч, спорен матч и да се надяваме, че ще победи. И на финал да играе с Надал, има своите шансове. И стискаме палци да вдигне титлата. Ще гледам матча и очаквам две големи победи, титла от големия шлем. Ще гледам матча и стискаме всички палци. Какво ще се случи на кортовете в Нью-Йорк остава да видим. Ясното е само, че в петък вечер няма да спим и ще стискаме палци Григор Димитров да си осигури място на финала на US Open.